Доцент доктор Румяна Коларова вече е в студиото. Следва разговор с нея по актуалните вътрешно-политически събития от седмицата. Добро утро! Добро утро! Благодаря ви, че отново сте при нас. Нека започнем с третия консултативен съвет за национална сигурност. Той се проведе през седмицата. Темата бе приблизително същата, каквато беше и при предишните два. Актуални рискове за сигурността, отбраната в страната. Кои бяха основните изводи този път? Какво видяхте вие? Ами, първото нещо, което със сигурност трябва да бъде основен извод, е, че темите на консултативните съвети се повтарят по неестествен за ролята и значението на този форум начин. Искам да кажа, че това е консултативен съвет. Просто да подчертая, че става дума за консултация. Обикновено консултации се правят тогава, когато няма консенсус. И съответно, като резултат, ако има някакво различие в позициите, то ясно се отбелязва от президента. Тук, първо трябва да кажем, че по част от темите беше постигнат консенсус още преди една година. Обаче президентът възприема консултативния съвет като някакъв орган за контрол и за даване на задачи. Неясно защо, нали, той мисли, че е така част от изпълнителната власт. Всъщност, президентската институция в България не е част от изпълнителната власт. Така ли възприемате трябва вие да забележките му по отношение на управляващите? Не, за забележките ще говорим след това. Просто казвам за задачите и за резултатите от консултативния съвет. Те просто повтарят това, което им беше преди година. Няма как да не го повторят, просто защото това не е функцията на консултативния съвет, да дава задачи и съответно да отчита резултати и да контролира резултати. Само че аз съм убедена, че президент Радев ще продължи да използва по този начин консултативния съвет. С други думи, в случая говорим за опит на президентът Радев да зададе нов смисъл, нови функции на една институция, която е функционирала до този момент доста дълго време. Сега, особеното обаче е, че, например, съобщавайки позициите, които са постигнати в края на краищата, той по странен начин премълча факта, че Корнелия Нинова е била категорично се разграничила от неговото искане за 2% от брутния продукт да бъдат за отбрана. Значи, БСП категорично не приема това нещо. Но публично президента до сега никога не е отбелязал своите различия с БСП. По някои теми те са много големи. Те са много съществени. Защо? Ами, защото акцент е върху другите различия. Както разбирате, различията с ГЕРБ. Сега, тук има няколко елемента. Защо? Първо, разбира се, защото той е издигнат от БСП, в край на краища той е кандидатура на БСП за президент. И второ, защото това не му върши работа. Крайна сметка, трябва да е независима институция. И второ, защото не му върши работа, защото ще излезе, че в някаква степен БСП е доста по-голяма пречка пред модернизацията на армията, отколкото управляващите. А всъщност, неговата задача от първия ден в управлението е да се противопоставя на ГЕРБ, да критикува ГЕРБ и да бъде в някаква степен ефективната публично опозиция на ГЕРБ, защото ние много добре знаем, че рейтинга на БСП и на нейния лидер няма обема, с който тази партия може да претендира да участва във властта. Има ли нужда от точно такава опозиция в момента на ГЕРБ, от точно това поведение на президента, президента в държавата? Ами, вижте, аз мисля, че президента има нужда от това. Защото той трябва да поддържа така имиджа си и завоювания статус като основна фигура, която противостои на ГЕРБ. Така че всъщност той, ако започне да се измерва или ако по някакъв начин се дистанцира от БСП и се дистанцира от ГЕРБ, със сигурност ще олекне. А също така той има нужда да е в взаимодействие с управляващите, защото иначе безсилието на президентската институция в сферата на изпълнителната власт ще стане очевидно. Като тук има един много деликатен момент, тъй като по отношение на онези правомощия, които са някаква степен споделени, където президентът не може да вземе решение без
съгласието на Министерския съвет или на министър-председателя, там те постигат съгласие, президента това въобще не го коментира. Вие видяхте ли такъв подтекст в становището на президентството, за което стана ясно, че е чернова, да се направят стъпки за излизане на България от НАТО? Това, което аз видях, е една позиция, която цитира декларацията на Москва по казуса, без да има каквото и да е, какъвто и да е елемент на, така, на позицията на партньорите ни от Европейския съюз и НАТО. С други думи, въобще не става една, всъщност не се казва и една дума за химическите оръжия, за опасността от употреба на химическите оръжия, за това, че е недопустимо многократно да се използват химически оръжия, за което има информация. Сега казва се, че ако попитате президентската институция, ще ви кажат, няма доказателства. Защо няма доказателства? Защото Москва блокира възможността да отиде независими, да отидат независими експерти и да направят преценка. Това не е, как да кажа, това е заемане на страна. Това не е балансирана позиция. Със сигурност. Така че всеки опит да се твърди, че това е балансирана позиция, просто, да го кажем така, говорене са затворени очи. А на всичкото отгоре пък опита да се обясни това като мост между едните и другите. Няма мост между тези две позиции. Тук мост няма, няма посредник. Няма няко, да го кажем така, неутрална страна, когато става дума за подобен тип конфликт. В този смисъл, през седмицата президентът Радев обяви и официално посещението си в Москва, което предстои следващия месец. То как ще бъде оценено от партньорите ни, както на Запад, така и на Исток? Не, вижте, то няма нужда да говорим как ще бъде оценено от партньорите ни. И тук в България го оценяваме еднозначно. И първата оценка не е свързана с някакъв вид стратегически интереси, свързани с сигурност, тя е свързана с съвсем елементарни, най-елементарни основи на нашата идентичност. Извинявайте, защо отива той на 21 май в Москва да се поклони на Путин? Затова, че Путин каза, че Кирил и Методий не са българи. Няма, значи, че България няма принос към азбуката, която е създадена от Кирил Методий, че няма връзка. Някои анализатори казват, че това може да бъде мост, че България може да стане балансьор между западните държави как ще стане и Русия дори. Как ще стане балансьор, извинявайте? Какво ще балансира там? Мислите ли, че отношенията между Германия и Русия, Франция и Русия, Англия и Русия и САЩ и Русия имат нужда от посредник или балансьор, особено да не говорим пък, нали, за нашата държава, но в принцип мислите ли, че там някога може да има посредник или балансьор? Не. Това са директни отношения. Тези хора си говорят директно. Така че всяка претенция за баланс или за посредничество е просто смехотворна. Каква тогава е целта на неговото посещение? Ами целта на неговото посещение, той все повече и повече се доближава, неговата политика все повече и повече се доближава до политиката на Първанов. Какво се случи с политиката на Първанов? Ами вижте, президентът беше един параван, зад който се усвоиха безотговорно и безрезултатно милиарди. Милиарди. И тук, когато говорим за АЕЦ Белене и за големия шлем на Първанов, значи за Южен поток и така нататък, аз само ще ви кажа, че това е една схема, по която на Балканите се усвояват пари. Ами вие знаете ли, че, ако се казва, преди година беше възобновен един проект, който периодично се възобновява в Сърбия, защото там тази схема работи също така идеално, за канал между Дунава и Адриатическо море. Китайците, ама няколко милиарда. И въпросът ми е, защо се дават тези милиарди? Защото ще се построи канал ли? Всички знаят, че канал няма да се построи. Обаче това е повод определени фирми да усвоят, с други думи, да похарчат безрезултатно милиарди. Същото се случи с проектите от големия шлем на президента Първанов. Според мен, така, кръга, аспекто, който задава позицията, политическата позиция на, и ако щете, ценностната позиция на президента Радев,
цели същото. Вие казвате, неговото поведение се доближава все повече до това на Първанов. Обществото обаче така ли разчита неговото поведение, защото рейтингът на президентската институция остава все толкова висок? Сега той и Първанов, както ви е добре известно, беше преизбран с едни резултати. Но в случая става дума, че ситуацията е коренно различна, защото Русия от времето на Първанов е абсолютно различна от Русия от времето на Радев. Защото в момента ви имате една агресивна Русия, която директно ви казва, по-страшно има в ядрения конфликт. Ми, така или не, че ако Русия ще се разпадне без ядрен конфликт, каква разлика има в това? Дали ще няма Русия, защото се е разпаднала или защото има ядрен конфликт? Нещо, това е контекста. Агресивната позиция. Директно казаха, вече нямат претенции, че са спазили международното право. Те директно казаха, ние си окупирахме Крим. Тогава каква и трябва да е позицията на България в този момент? Позицията на България трябва да бъде, каквато е позицията на всяка цивилизована държава. Тоест... И тук говоря цивилизована държава. Не става дума за принадлежност към Европейския съюз и НАТО, която е без съмнение за нас. Ми да се спазва международното право. Русия въобще не зачита международно право. Това е един агресор, който всъщност настоява, че агресията е предимство, което Русия трябва да отстоява, да налага чрез него, да присъства в международните отношения и съответно да го кажем така, спрямо нас, Русия в никакъв случай не е балансирана, тя не е, не е ориентирана към някакъв вид взаимно изгодни отношения. Тя е по същия начин агресивна. Тя е по същия начин настъпателна и доминираща. Премиерът Бойко Борисов обаче също се опитва да поддържа балансирана позиция с Русия. Ето видяхме и не изгонихме руски дипломати, когато вижте, други западни държави го направиха. Това е нещо, което аз лично не одобрявам. Аз мисля, че трябваше, дето се казва, да изгоним поне един от тези явни проруски агенти тук в България. Но това е решение на правителството, от което то си тегли своите последици. Значи не случайно беше направен опит за този преамбюл на декларацията на Консултативния съвет за национална сигурност, защото, нали, като си направил една стъпка назад, отстрещаш има натиск и ще кара да правиш следващите стъпки назад. Тези вербални престрелки между президента и управляващите, доцент Коларова, отразяват ли се по някакъв начин на стабилността в държавата, на стабилността на управлението? Сега аз много се надявам, особено тона, който вчера президента така имаше, който е абсолютно недостоен за държавен глава, не може да се обижда лидера на парламентарното мнозинство. Нали? Цветан Цветанов е шеф на парламентарната група. Президентът Радев направи нещо, което е сравнимо с онова, заради което поискаха оставката на предишният председател на Народното събрание. Това е лидера на управляващото мнозинство. Ти не можеш като махленска простакеса да го обиждаш. Това е недопустимо. Всичко това се случва и през медиите. Ама разбира се, че се случва през медиите. Ама това е недопустимо просто. Аз не мога да повярвам, че това е тон, който държавен глава държи. Не смятате ли, че той беше провокиран от тона пък на господин Цветанов? Ама какво значи да е провокиран? Господин Цветанов има политическа позиция, която отстоява. И казва това отстъпление от нашата евроатлантическа идентичност. Освен това той казва нещо, което беше факт. Спомните ли си колко медии изнесаха тези дарения, които са направени от социално слаби? Това е практика за БСП. И това, между другото, не се отнася към самия Радев персонално, а се отнася към кампанията на президентския кандидат на БСП, която е организирана по тертипа на БСП, където вие много добре знаете какво се случва. Има едни местни бизнесмени, които дават пари, но тези пари се записват като дарения от присъстващите на срещата с кандидата. И това е практика, дето се казва, не от години, от десетилетия на БСП. И това е практика, която е критикувана от всички наблюдатели на финансирането на изборите в България. Защото, всъщност, сега, разбира се, това е практика, която има и навсякъде по света. Ама, просто се знае. И когато ти си политик, ти трябва да знаеш, че си уязвим в някои отношения. И да не реагираш, нали, като ощипа на госпожица и съответно с обиди. Може се обижда. А препоръката на министър-председателя, министрите да се отчитат пред президента... Как коментирате това?
Ами той по-скоро не ставаше дума за отчет. Да отида там да му с един прожектор и да покажат, нали, да осветят пред него това, което се случва. Еми сега първо аз мисля, че в това има много ирония. И така сарказъм дори. А що се отнася въобще до термина осветяване, осветява се сива икономика. Осветява се сенчес бизнес. Това е термина осветявам. А когато става дума за държавни институции, там трябва да се държи за прозрачност. И истината е, че всъщност един ден преди тази лекция на Радев пред студентите на УНСС, излезе доклада за прозрачността на българските институции. И той не е ласкав спрямо българските институции. Нищо не му костваше на Радев да цитира доклада на неправителствена организация. Но Радев го е страх от неправителствения сектор. Много ми се иска, като отида в Монтана, да се срещне с две неправителствени организации, а не да ходи да яде сандвичи в дома. Как така го е страх от неправителствения? Аз не съм. Защото, него го е страх, че ще го обидят, че е суросоид. Защото неправителствения сектор, той е кръг, който е, да го кажем, неоавторитарен кръг. С терминологията, на който се защитава както Русия, така се напада, например, либерализма в Европа. За този кръг гражданското общество е мръсна дума. За този кръг неправителствените организации са нещо, което, нали, немислимо. И то, нали, според мен дори Радев се гнуси от контакти с неправителствените организации. Защото си мисли. Или го е страх, или така има неприязън към тях. Много ви благодаря за този коментар. И отново, че ни гостувахте. До нови срещи. Благодаря ви, доцент доктор Румяна Коларова беше мой гост. Сега Европа сутрин продължава. Новините са в 8:30 с Боряна. Останете с нас.